Докато тревата е изцяло вертикална, огънят е хоризонтален. Изглежда, че мъжът тича, но е застанал в тази поза, защото огъня се простира както наляво, така и надясно. А странната броня е сякаш разтопена върху каменна статуя. И се запитах, защо картината е статична? Заради мъжа или пък от тревата времето е спряло? Тревата контрастира със своето спокойствие спрямо хаоса около мъжа. А хаос се получава, защото мъжа бяга от себе си. Синьото е мисъл и интелект, изобразено в облик броня около човешкия аз. Вярвам, че мъжът е приел студената, аналитична природа на ума, а страстите бягат от него, заприличвайки на огън, бягащ от лед. Тревата съществува, мъжът се променя, но себе си не приема.